Катеренето по въже. Има три основни начина. Разбира се, зависи от битката. Ако е някаква отборна и просто един трябва да притича набързо догоре, може директно по сила. И сме готови. Другите начини са вече да научиме с катерене. Имате два начина. Първия е загревате с десния крак, загревате с левия, близко до краката, да не е така широко, близко до краката и стъпвате отгоре. В момента, в който стъпите отгоре, имате добра основа и може да отидете нагоре. Втория начин е от тук загревате с този крак, другия минава отвънка и стъпвате пак върху себе си. Хоп, хоп и стигате догоре. Ето го и първия начин. Загревате, стъпвате отгоре. И по този начин изкачвате въжето, като използвате и краката и така не си товарите твърде много ръцете.